Апетитни мини кебабченца от агнешко месо, познати в турската кухня като юртлу кефте кебаб, надявам се го произнасям правилно, вижте как да си ги приготвите от дома. Започвам с доматеният сос, тъй като на него ще му трябва известно време да се свари. Нарязвам една малка глава лук, която запържвам в 2-3 супени лъжици зехтин. Оставяме да омекне на тих огън, след което добавям и 2 скилитки чесън. Запържвам и тях за 20-30 секунди и изсипвам една консерва домати. Ако е сезонът на хубавите пресни домати, разбира се, може да използвате и такива. Овкусявам с 2-3 щипки сол, оставям ги на много тих огън да си къкрат 15-20 минути. Агнешката кайма, която аз ще използвам, си смлях сам и овкусих само с сол още от вчера. Днес ще й добавя само турски микс подправки, който включва в себе си черен пипер, червен пипер, пикантно, малко мащерка, също така кимьон, както и мента. Получава се изключително ароматно. Разбира се, може да използвате и вашите любими подправки, но ако искате да се снабдите с точно такъв микс, може да влезете в spicing.com и да се възползвате от промокодът ми, който ви дава 10% отстъпка. Miro10. Освен този микс, към каймата аз ще добавя и едно малко шалотче, може да сложите и просто бял лук, ако желаете. Също така и един стрък пресен магданоз. Разбира се, няма да пропусна и 10% от теглото на месото под формата на вода, която ще помогне да се получи правилната консистенция. Омачквам всичко много добре, докато се получи хомогенна, почти желирана маса, която вече може да се оформя на индивидуални малки кебабченца с размер около 7-8 см дължина и 2 см дебелина. Разбира се, за рецептата, освен агнешко, може да използвате и телешко месо, което е доста по-достъпно и като цена, и като възможност да го намерите на повече места. След като каймата е хубаво месена, може да я оставите за да се овкуси за няколко часа, а може и директно да я оформите. Подреждам оформените кебабчеца в тава, която съм постлал с алуминиево фолио и съвсем леко съм намазнил и мятам в фурната, като съм включил на функция грил с вентилатор на 220-230 градуса. Като основа на ястието, разбира се, трябва да имаме препечен хляб, затова разрязвам една питка, която поръсвам само с малко зехтин и хвърлям също във фурната за 2-3 минути, за да може да се препече и да стане хрупкава. Когато всичко е готово, в чинията подреждам нарязаната питка, заливам с малко от доматеният сос. Разбира се, от името на самото ястие юртлу имаме кисело мляко, което съм вкусил само с щипка сол. Хубаво е да използвате високо маслено кисело мляко, защото другите са прекалено редки и воднисти. Поръсвам и от него, отгоре подреждам кебабченцата и заливам с препържено масло, в което съм сложил и малко сумък. Той придава страхотна свежест и лека киселинност. Ами това е рецептата, приятели. Получава се изключително вкусно. Надявам се, ако опитате, да се уверите сами. Това, което пропуснах да ви кажа, е, че в доматеният сос може да сложите и 2-3 щипки лют пипер. По този начин се получава пикантен соса и много хубаво се балансират с киселото мляко.